Здравейте, аз съм Ники. Това е втори епизод на Извънкласни дейности. В него ще ви обясня за плановете ми за този сезон. Какви промени ще правя по колата, къде мисля да се състезавам, както и обиколка на колата с щетите от миналия сезон. Плановете ми за тази година естествено са да продължавам състезанията. Дали ще са в България или извън България, зависи от доста неща. Като цяло не е тайна, знаете, че българският моторспорт се намира в, така да кажа, особен етап. Има една федерация, има втора федерация, то едната има лиценза, то другия, няма да влизам в тази тема. Това пречи да създаде един пълноценен календар с събития и съответно на подготовката на участниците. Промените, които бих направил по колата, не са много. Основното нещо е мощността на колата. През изминалата година осъзнах, че мощността, с която разполагам, за съжаление не е конкурентна. Начинът, по който мисля да вдигна мощността е с по-хубава турбина. Съответно ще сменим и някои части по мотора, бутала, биели. Бюджета също е една доста сериозна тема. Не е тайна, че моторспорта е доста скъпо занимание. През изминалия сезон имахме възможността да работим с няколко фирми. Основно знаете за състезанието в Унгария. Фокусът ни за тази година е да продължаваме да мислим в тази посока и да привлечем все повече партньори, с които да работим, за да можем да участваме пълноценно в състезанията. Damage Update. Тук мисля, че няма какво да обяснявам. Тази задница, особено първо Румъния. След това на последното каране, което направихме на Сапарева. Тук всичко е за кърпане. Съответно бронята я няма. Багажника е с Bluetooth. От вътрешната страна може да се види. Тук също всичко е за кърпене. Даже тази част от башбара може да се види евентуално разликата. Леко се е вдигнала нагоре, което какво означава, че башбара си е свършил работата перфектно. Също така имаме демичи по задния прозорец, което означава, че ще трябва да се прави нов. Друг проблем от последното каране, даже не си спомням точно кога е станало. Мисля, че с рая, но прага е навътре. Тук си е сцепено. Тук в двигателния обсек сериозни проблеми няма, за мое щастие. Единствено тази помпа, която сменихме на състезанието в Румъния. Нещо, което разбрах, че е проблем от диното, което направихме преди състезанието в Румъния, е, че гейта най-вероятно не си достига налягането, което сме настроили от 0,8. Работата за новия сезон започна, като първата стъпка е да разоборудваме мотора, защото ще го карам при Казаков кар. Георги Казаков, изключително много благодаря. Той реши да ми помогне с сглавянето на новите части по мотора. А сега за една година каране, при разглавянето на мотора нямаше някакви сериозни изненади. Тук може да се види колко сериозна е била температурата и как точно се отразява това на купето. Нещо, което бих променил е, след като извадим мотора, да налепя термозащитна лента или фолио. Ще видя точно какво се продава. Нещо, което ще променя най-вероятно по двигателя за тази година, е да не използвам оригиналната водна помпа на мотора,
а ще си остане само електрическата, която е отзаде в колата. След като извадим мотора, предстои ревизия на целия двигателен обсек. В това число влиза почистване, маркучи, да видим инсталацията, всичко дали е наред. Ден 2, отвадене на ТМ52-ката. Днес сме взели жираф. Миналия път разоборудвахме голяма част от мотора, тъй като трябва да остане само голблок и глава. Днес остава да свалиме кардан. Ще свалиме мотора заедно с скоростната кутия. Следващото включване от гаража. Мотора е готов за вадене. Остава само да развиеме тампони. Приключи ваденето на мотора. Последва сега да го закараме при Георги Казаков. Това, което ще прави той по мотора, както казах, е бутала, биели и цялостна ревизия на мотора отвътре, лагери, гарнитури. А ние през това време ще може да се фокусираме върху освежаване на двигателния обсек. Тук вече по-хубаво може да се види нагара по помбето. Има доста мръсотия. Долу в тунела също. Добро утро! Часът е 5:17. Казваме старт на пътуването към Казаков. Мотора е на палето, готов за път. И така, мотора вече е при Георги Казаков, Казаков Кар. Тук може да видите част от нещата, които ще влизат в него. Скъпите кутии, както казвам. Това са биели Max Speeding Rods 135 мм, както казах, от Kangaroo Team и бутала Висеко. Какви са точно тия? Буталата са Висеко, степен на сгъстяване 9:1 за 3 литров мотор, понеже мотора става вече 3 литра. Буталата са турбобутала, доста добри като изработка и доста добри като практика, сме използвали доста такива бутала, държат много. Буталата са по-меки в такъв аспект, че държат на удари, на детонации, докато обикновените бутала, които се използват, стандартните заводски бутала, те са твърда сплав и тази твърда сплав се чупи между сегментите, пука се до буталния болт и така нататък. Тук вече може да видим, че са доста усилени буталата около буталния болт. Да кажеш какво следва сега за мотора? Мотора следва да се разглоби изцяло, след това следва блока да мине през машининг. Това значи да се шлайфат абсолютно всички цилиндри, да се челоса блока, да се ревизира главата, след което започва да се събира наново. Али съответно бутала, биели, колянов вал, пак минава през проверки, колянов вал минава през проверки и се надяваме, че всичко да е окей. И така оставихме мотора при Казаков. Още веднъж много благодаря, че реши да ми помогне с главенето на частите по мотора.
Това, което ще видите в следващите епизоди е, както казах, освежаване на купето и фибростеклото. Освен, че закарахме мотора при Казаков кар, ще направим едно ревю на неговата дрифтачка. Какво става? Здравейте, Как? Георги Казаков съм аз. Това е моята Автомобил. дрифт с познатия мотор М50, трокнат на 3 литра с Ванус, което е задължително за мен. Турбина защо? Борг Варнер, защото имам предимство в спула от около 800 оборота, колата тръгва по-рано, доста повече респонс на каране и на сила. Смукателен колектор, познатите неща за всички. Турбината. Борг Варнер S257, преправени бомбета за... Това е интересно да се види. Бомбетата са тип MG Solutions. Кулер Mishimoto, перки за охлаждане на кулера, маслено охлаждане на мотора. Сложил си го тук долу, видях. Да. Не те ли притеснява, че може да стане нещо? По принцип, Транзишън. при някой транзишън може да стане винаги да стане бела, но се опитваме максимално много да запазим колата с баш-бар. Ето го. И Ого, значи няма почти никаква опасност с този баш-бар. Виждам, че и ти си с така известната прословутата напоследък. Да. опелска хидравлика, най-доброто, което смятам аз, Да. общо взето, ние всички смятат така, но за мен е най-доброто. Това, което си говорихме по-рано, реално е, че състезанието в Румъния, съответния кръг, нали, където аз и Драго също имахме проблеми с тази хидравлика, е просто защото имаше прекалено много транзишъни. Имаше доста транзишъни и според мен маслото на хидравликата прегрява и най-вероятно заради това помпите бързо се чупят. Да. Сега в момента ще направим някакъв апгрейд за по-голямо охлаждане. Ясно. За мотора, нещата, които ни интересуват най-много. Колко коня е? Колко нютона е? Мотора е 517 коня, 755 нютона. Това е максималното, което турбината може да извади. Мотора налягане? на 1,5 налягане. В момента мотора 50 на 50 спирт бензин. Мотора е подкован за повече, но са абсолютно достатъчни спрямо това, което можем да караме. Да, и нашите трасета, Да, и нашите гуми, трасета, и полоски, да, и и кардани, и абсолютно прочие, всичко, и прочие. Но пък ще видим, после като дигнем колата, при тебе кардани, диференциали, скорости, има по-интересни неща. Да. Тук, да. Това много ми прави впечатление. Това си ми е запазена марка. Имах спонсор, който по принцип прави такива стъкломатени тръби. И това си ми е запазена марка, на всичките коли си го имам. Правя си винаги такива за охлаждане тръбички, с които за мен изглеждат готино. Както стандартно при всички коли, общо взето седалки, колани. Мисля за апгрейд към таблото, защото таблото беше като правихме колата добре, ама вече има по-нови неща, има стъкломатени табла, педал бокс. Това е разликата, между другото. Искам да бъда изнесен максимално назад, за да усещам колата това, което си говорихме с Ра. Да. И тя го спомена също нещо. И като се изнеса максимално назад, за да усещам колата по-добре, не стигам хубаво съединител, спирачка и газ, краката ми остават във въздуха. И понеже най-добрият вариант, най-лесният за мен е да се сложа педал бокс спрямо това колко са ми дълги краката. Общо взето стандартен. Ме кефът тук тия добавки, които си на задната броня. Полски бодикит, микинка, крилото съм го видял от Колю. Копирах го от него, защото много ма кефи. Извънна, вика, откъде е това крило, бе? Топовете са готини също. Ето. Задно разположен радиатор, водно охлаждане на Mishimoto. Davis Creek водна помпа, както стандартните при всички абсолютно дрифт автомобили, които се правят в момента. Бензинови помпи, резервуара е пред водния радиатор с цел при сблъсък, удар и такива неща да може да най-малко да бъде засегнат той. Температурата в момента карам 50 на 50 спирт бензин, вдигам не повече от 72 градуса работна температура на мотор в най-натоварения режим. Да, по време на каране. По време на каране. Колко беше трудно с тръбите? Защото
Откъде реши да минават? Отгоре? Тръбите минават вътре през копето и понеже по изисквания, за да минат вътре през копето, не трябва да имат меки снатки или някакъв вид снатки. Абсолютно всички тръби са заварени за вода, които минават през копето. Следователно задницата беше махната и отрязана и се наложи да вкараме целите тръби през задницата, за да минат отпред. Тук се подава нещо интересно, но това като дигна на колата. Това е изненадата за тая година, за новия сезон. Отзад напред. Отзад напред. Така познатия ни MG Бялата смърт. Най-доброто завиване MG. Смятам, че е най-доброто, понеже има възможност за абсолютно всякакъв вид реглаж на абсолютно различни трасета. Да, и сега кажи колко сезона го ползваш и приключваме темата. Така, ползвам MG от 2015 година. Може би третия кит, който е произведен е моя. Оттам насетне всеки нов проект се купува ново MG. Въпросът е такъв, че стария проект се продава или нещо става с него. Това ми е от 2019 година купено и е като ново. Не е мръднало въобще. Окачване BC Racing, предни задни койловари, както казахме и преди това тръбни каски. Общо взето. Тук X-Brace какъв е оригинален? X-Brace е оригинален, да, от Cabrio. Да. И сега. Новото. Тук някаква. Новата усмивка за сезона. Силно си я боядиса на тази кутия. Боядиса на тази кутия с черен спрей. Само че е Dogbox. И е сложен, даже още не е тестван, сложен е преди 2 седмици. Dogbox на Gear мотив. Съветвах се доста и както знаете Стефан Стефанов, който кара в Англия, кара с такава кутия. Той ми помогна да я купя. Общо взето и ми даде наставления какво точно ми трябва. Назад е къстъм кардан. Без висящи лагери, без тампони. Едно парче, което не знам доколко ще издържи и доколко е добре за всичко друго назад. Това, което знам за тия кутии е, че има доста вибрации при смяната на скорости. Кутиите имат доста вибрации, имат много силен удар при смяната на скорости. Понеже правия зъб има много време за обиране на луфта, не е като наклонените зъби и луфта там е голям. Вследствие на което при смяна на скорост на пълна газ прави много сериозен удар и всичко назад му се доплаква. Сериозно му се доплаква. Да. И като стана въпрос всичко назад е. Това е общо взето също изненадата ми за този сезон. Надявам се да и се порадвам. Това е Winters 10 инчов диференциал. Специално пригоден за дрифт, с бързи сменяеми числа, което може да си нагласиш числото на всяка писта точно за 10 минутки и можеш да си направиш преценката какво ти трябва точно, не да сменяш целият диференциал, както до сега работехме. Как става смяната? Реално смяната става ето този капак. Развиваш тия всички абсолютно гайки, вадиш капака и вътре имаш две зъбни колела. Тази зъбна двойка си е с точно определено число, което вадиш зъбната двойка, сменяш си числото, което ти трябва на теб, слагаш капачето, наливаш 200 грама масло и продължаваш да караш колата. Това нещо може да стане без вдигане на автомобила, през багажника или... Директно, да, абсолютно. И това беше доста сложно докато го монтираме, понеже е доста голям, налага се да режеш доста неща, обаче се случиха нещата. Също Марто ми помогна още веднъж и вече практиката ще покаже дали е здраво и дали е направено както трябва. Винаги в спортен автомобил има и процент
Само процент да е то, ако ме питаш мене, Да. направо всичко е до късмет, каквото стане, защото аз това нещо се убедих тази година реално, че дори с много пари нещата пак не стават, защото Пьотър, примерно, на Ферополис паднал диференциал. Да. Щупи му се моста и директно диференциално падна на земята. Diff case is broken. The diff is on the ground almost. Yeah, I heard that something was wrong in the... И точно заради това се надяваме нашия мост да е здрав, да не стане като Пьотър, да бием 2000 км път и диференциала да падне. Иначе всичко останало тук Иначе, е ясно. да, стандартните носачи от E46 с преден унибал, долен и горен унибал. Преден унибал, това е интересно. Да. Аз съм още на тампон тук. Значи отпред е направен на унибал, за да може бързо да се движи носача спрямо пистата, нагоре-надолу и да обира всички вибрации, да няма забавяне за възможно по-големия грип на гумата. Штанги MG Solutions, които са по поръчка специално лилави. Понеже имам доста работи лилави по колата, доста ми се сърдиха като ги бойдисах лилави, нали, като цяло, обаче са поръчани. Мога да използваш момента да се извиниш на Да, Рая. извинявам се на Рая, понеже са лилави штангите, обаче са MG Solutions. Да. Чакаме съответно да ми прати стикери, задното за окачване, също BC Racing, както казахме предно-задно. Да. Полоски 3 дизел E39. Прямо всички други смятам, че са общо взето една идея по-здрави. Оттам нататък вече всички знаем падат ли тия полоски, че ще трябва да се дават много пари. Да.